Здравейте хора! Добре дошли в канала ми. Аз съм T-Rex37 и сега знаме, че от толкова дълго не съм снимал, просто нямаше на какво животно. Сега аз съм подготвил един обикновен паяк ловец. Ето го. Сега е студено и той не е много подвижен. Даже ако искате, мога да го поема в ръце, за да ви покажа естествено по-хубаво. Тези паяци се припичат на слънце, за да покачат температурата на тялото си и също така обичат най-много да почиват на къщи или по различните растения, най-много по кората на дърветата. Хранят се с различни насекоми, например мухи. Стоят на едно място, прикрепени към дървото, и чакат докато насекомото не дойде право към тях. И когато то дойде при тях, те го сграбчват с зъбите си и така го изяждат. Така, те снасят яйца, които ги покриват, женските снасят яйца, които ги покриват с някаква като бяло покривало, за да ги предпазва. После, когато се излюпват паечетата, веднага се разпълзяват. Ето го. Вижте, това по принцип, не знам, мисля, че е такъв ивичест паяк ловец. Да, това е ивичест паяк ловец, който в момента е в много добро състояние за лов, но не можем да му намерим нещо, което да лови, защото не виждаме. Ето, виждате. Това са нормалните им размери, доста са дребни. Често някои хора ги бъркат, всъщност те си имат прилики с паяка вълк, вълчия паяк, който е смъртоносен. Но успокойте се, не е тук. Ако видите такъв, не го бъркайте с паяците. Не ги бъркайте с паяците вълци. Тарантулите или козиди, които пък са големи, с две черни, а не бели ивици. Ето. Его. Това му е терариума, ето, виждате. Те не се движат много, повечето, те са като тарантулите, стоят на едно място и чакат вечерята си, обяда или закуската. Те се крият често е под такива. Така че, евентуално, ако реши да заспи зимен сън, да влезе вътре, но не вярвам, защото ние няма да го мъчим. Спокойно. Ето виждате какъв е. Ето пак на паяк правим клип. Сега ще се върнем, когато... И така, ето вече го хванахме. Ето виждате самия паяк, как изглежда. Сладък е малко, мисля. Ето как изглежда. Спокойно, не е отровен. Просто не се мислите, че е отровен и че ще ме охапя сега. Те са съвсем безобидни за хората, но инжектират малко. Те, когато, ако евентуално охапят, не инжектират в тялото голяма отрова, така че не се тревожете. Тези паяци не са отровни за хората, те са отровни само за мухите. И комарите, естествено, защото те ядат такива летящи насекоми. Но тези паяци, както много от близките им сродници, ядат летящи насекоми. Те ядат летящи насекоми като мухи и комари. Както повечето паяци, те обикновено живеят както в градини, така и по полетата, в горите и в градовете. Но някои от вас силно се плашат от паяци. Пишете ни долу в коментарите, виждали ли сте този вид паяци. И така хора, аз бях T-Rex37. Не забравяйте да счупите лайк бутона, се абонирате с камбанка и
да очаквате още такива животни факти за паяците и различни факти за боболечките и другите животни. Това беше от мен и до нови срещи!